сега какво? Ще играеш ли с нас? Забравихте пешките, а те са душата на играта. Мат. Време е за хората. Солидарна България с номер 9. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Здравейте, приятели, неприятели и всички, които избират да гледат социални диагнози по време на избори. Едни за да викат осанна, други за да крещят разпни го. Да, пак идват избори и ще направя пак няколко предавания с тези политически сили, които са ме избрали, а на всички останали желая успех. Първото предаване ме гостува лидерът на една нова коалиция, която за кратко време успя да развали съня на много от действащите политици. Жена, която е избрала да се бори до край права, вместо да живее всеки ден на колени. Тя е лицето на коалицията Солидарна България с номер 9, Ваня Григорова, а с нея и вторият в листата за 27-ми многомандатен избирателен район Стара Загора, познатият на всички като администратор на най-голямата старозагорска фейсбук група с 93 000 члена, Йордан Йорданов. Здравейте и на двамата, казвам го вече. Добре дошли. Госпожо Григорова, няма как да не започна с вас. Лидер сте на коалицията. Интересно говорите, никой не го отрича това. Интересни идеи имате. Направихте фурор преди няколко месеца, когато почти отнесохте главата на ППДБ на изборите в София, битката за кмет. След това влязохте в коалиция, която с голямо неудоволствие агенциите за проучване сега преди изборите ви отбелязват, нали? Не е характерно за тях, вярвайте ми. Екзюпери е казал, че човек е толкова голям, колко са големи мечтите му. Вие за какво мечтаете, госпожо Григорова? Първо, здравейте. На местните избори трябва да кажем, че още не е ясно какво се е случило, тъй като делото продължава да тече. Затова казах, почти отнесохте главата на... Чакаме да видим дали е почти или се е случило, но не е регистрирано още официално. Така е. За какво мечтая? Мечтая за това да можем да живеем нормално, без да ни се налага да знаем, да речем, името на министъра на отбраната. Да живеем нормално, без да ни се налага да знаем името на министъра на труда и социалната политика. Защото хората се интересуват от политиците, когато имат проблеми. Когато нямат проблеми, въобще не ги забелязват. И когато нямат проблеми, се занимават със собствения си живот. Отглеждат децата си, грижат се за роднините си, за родителите си. И това е човешкото, което би трябвало да преобладава, да е преди всички тези обществени борби, които виждаме. И ако може да си говорим наистина за реалния живот. Защото в момента ние чуваме само пререканията между политиците, но те са личностни. Това са личностни нападки, не са принципни. Вие видяхте защо се срина коалицията, макар че те я наричаха не коалиция. Тя се срина, защото не можаха да се разберат кой да оглави различните комисии. Народа казва, не можаха да разделят едни пари. Големи пари. То всъщност от това, кой ще оглави комисиите, зависи на къде ще потекат паричните потоци. Но те по същество нямат никаква разлика в принципната политика, която биха водили. Нека да ви напомня, че госпожа Мария Габриел, когато оповести края на преговорите, тя каза, това време за преговори не е загубено. Ние имаме 99% покритие на приоритетите. И това ще бъде основа може да бъде добра основа за следваща коалиция след изборите. Ние какво правим сега? Играем матч с предизвестен резултат, ако продължаваме да гласуваме за тях. Аз разбирам, много интересно говорите, но за друг български класик този път ще цитирам. Христо Смирненски е написал едно великолепно произведение «Приказка за стълбата». Чела сте го, предполагам. Там знаете, че плебият тръгва отдолу, среща дявола, дава му очите, дава му ушите, накрая дава душата си. Вие тръгнахте по тая стълба и неминуемо дяволът ще дойде при вас. Кое ще размините?
очи, слух, душа, защото... Къде искате на тая стълба да се качите? Защото отгоре на върха Смирненски казва, вече си без нищо и не забелязваш долу какво става. Всъщност още по-лошо. Ти го забелязваш, но с отрицателен знак, с променен знак. Тоест, ревовете на хората, сред които си бил, вече стават песни, вече стават оди към тези, към които са нагоре. Аз силно се надявам да не се стига до това да разменяме нещо. Но кое е ключовото тук, според мен? По стълбичката не се качваш сам. Ти трябва да си с хора, на които разчиташ. Хора, които могат да ти опляскат два шамара в момента, в който ти започнеш да губиш слух и зрение, в който започнеш да губиш чувствителност. Винаги, дори, как да кажа, преди 15 години, да речем, започнах да се занимавам с обществени теми, с обществени проблеми. И от тогава, слава Богу, до мен имам хора, които ми казват нещата така, както ги виждат. Дори с риск да ме разсърдят понякога. Защото, знаете, първата реакция е нормална човешка реакция. Е да кажеш, не. Извинете, че ви прекъсвам, точно това щях да отбележа. Вие още не сте изпидепсан, деца вика, политик. Повече емоциите така надделяват в дадени моменти. Не успявате да ги овладеете емоционално, нали? Знаете, че политиците не обичат емоциите. Аз знам, че е така, но смятам, че в момента, в който загубя емоцията, вече смисъл почти ще се е загубил. Защото може да загубиш емоцията в момента, в който загубиш сетивата. А загубиш ли сетивата, това означава, че си започнал да ги разменяш с дявола за следващото стъпало. Именно за това по стълбата се качвате повече хора, така че целта не е да стигнеш горе, а да я наведеш, за да може всички да са що-годе равни. Признавам, че този въпрос не трябваше да го задам, защото аз пък винаги уча всичките, които гледам, говоря, че там, където има емоции, си отива къла, нали? И обикновено казвам, че не трябва да се гледа емоционално. Трябва да има баланс. Но да кажем, аз тук не прецених, че ще ме настъпите по този начин, ще си преглътна в края на краищата загубата на този въпрос. Добре, нека да бъдат емоциите. Господин Ордонов, всъщност Данчо, нали, всички нас знаят колко сме близки, 2 пъти те молиха да подкрепиш партийни формации. Последните избори беше Мини Марица Изток, нали? И вкарахте 3 човека. Защо Ваня Григорова? Какво различно е Ваня Григорова? Оставяйки на страна, че е красива, говори много добре, харизматична. Аз първо ще използвам глаголът помолиха, не молиха. Защото наистина участвах в 2 граждански листи. За първата не мога много да кажа. Там се препокриха всички мои виждания за партии и организации, които обещават, говорят много силно за хората и в крайна сметка след изборите видях, че малко се получи като онова на Бешков, в което се казва огледал се Илия Септия, да. Така, докато в другата листа, в която бях, каузата там беше хората и за Марица Изток. Там имаше много енергия. Имаше много млади хора. Хора, които искаха да променят нещо. Много работа свършихте. Много работа се свърши и то е показателно, тъй като наистина вкарахме 3 човека, но тук пак моето лично его остана незадоволено, тъй като всички искания на граждани, всичко това, което искахме да направим, стигна до местният общински съвет, но някъде се загуби по пътя към жълтите павета. И желанието ми е хората да променят, че трябва да отстояваме правата си и да търсим онова, което искаме да променим, не само май в града, ами и на жълтите павета. Амано,
егоцентрици, ще ти кажа и ти там, но както е да е. Мини Марица изток, ето той го спомена, наистина свършиха страхотна работа това гражданско обединение. Вкараха 3 човека, даже мисля, че в момента как беше, дето му давах риза, че му грешах името. Предаването доведе Диан Дяков, който беше на мините, какъв той? На КНСБ. На тези две. И аз 5 минути Духтев го кръствах, Дянков го кръствах, такова ли. Нека накрая Данчо ми каза, нали, аз сме наживо. И една риза просто извадих много да докара човека, защото така случи. Всъщност вие сте вкарали общински съветници? О, да, трима. И ето, Марица изток е ваша кауза, вие го заявихте. Дори успяхте, което е много интересно, една жива легенда на мините, да направите водач на листа в Стара Загора и това ви носи изключително така висока и разпознаваемост, освен вас, и тази незагубена любов към времето на Щерио Щерев, когато мините бяха нещо наистина полезно за хората като цяло. Как обидехте точно Щерио, господин Щерев, да дойде вода? Той е прагматик човек, той е технократ, не е политик. Не е политик, но всички ние трябва да сме политици. Вие преди малко казахте... Разгеле, най-после един човек да каже това, което винаги го казва. Ами да, защото, как да кажа, ние, ако не се занимаваме с живота си, не вземаме решение за нашия живот, всъщност оставяме някой друг да вземе тези решения. Вие казахте преди малко, не сте изпедепт, съм политик. Аз съм политик, защото се ангажирам с обществени проблеми. Ма не е спидепт. Йордан Йорданов е политик. Ако имате предвид лъжец и лицемер, сигурно се надявам никога да не стане политик. Да, далече сте от това, но пътя е такъв. Защо господин Щерев се съгласи да оглави листата ни в Стара Загора? Именно защото ме познава от години, като човек, който се бори и се опитва да помага на миньорите по всякакъв начин, какъвто ми е възможен, с каквито инструменти имам. Писали сме становища, правила съм среща с миньорите в комплекса, когато бях независим кандидат за евродепутат. Абсолютно е така лаишки и наивно се хвърлих в тази борба, просто за да мога да поставя в дневния ред на политиците важните теми. И тогава комплекса Марица изток беше една от основните ми теми, 2019 година. Именно тогава ходих в рудниците и видях, че лъжите, с които ни затрупват зелените, са изключително нагли. Не може в комплекса Марица изток ти да имаш щъркели, да има пчели и те да обясняват, че там е замърсено и хората умират от отрови. Това беше просто потресаващо за мен разкритие тогава. И освен становище и всички други неща, аз инициирах протест срещу еврокомисаря Франс Тимерманс, когато той дойде в София. Той беше импровизиран, той беше с 6-7 човека, които в последния момент успях да намеря от синдиката. Основно, разбира се. Там с един свещник му показвах до какво ще ми доведе. И той започна да ми говори за това, че неговия дядо е миньор и той много добре разбира миньорите, ама им дошъл края на тяхното време. Нали? И в крайна сметка, след като протести, становища, разговори с представители на Европейската комисия, агитации по телевизии, медии, спорове с Демократична България, Продължаваме промяната и Зелените не довеждат до никъде, очевидно е, че трябва да се направи нещо повече. Между другото, аз и на пресконференцията го казах, когато бях тук. Силно, много добре работим с госпожа Искра Михайлова, която от Възраждане, която също е поставила за цел, наистина искрено защитава собствената си цел, да защити комплекса Марица изток. Но опасявам се, че тя почти единствено от тази формация има искреното желание да се опита да запази комплекс. В този смисъл господин Щерев оттам ме забеляза. Ние се познаваме с него, ние си пишем с него, но в допълнение живеем и на една улица в София. Да,
Това, че си го егоцентрик, вече ти си го каза самичък, няма нужда да ти го повтарям. Нали, много гаделичкащо на егото беше твоето изказване, ама като я слушаш, госпожа Григорова, тая жар, този пламък да защити мините, това хвърляне, това ли всъщност така те привлече да станеш част от тази кампания на госпожа Григорова и компания, дето стече в момента? Аз ще се върна на въпроса, защо избрах Ваня Григорова. Той е свързан с вторият ти въпрос. А не с егото ти, така ли? Така, егото вече отдавна го ставих настрани. Остаря, би трябвало. Не, напротив, опита ме научи, че трябва да го оставя настрани, когато работя за хората. Когато ме поканиха в тази структура, с която Ваня се явява на изборите, аз реших, че първо трябва да поговоря с нея. До сега са ме канили на много места, ти много добре знаеш. Много рядко са били близки до мен. На мен ми трябваше 5 минути разговор с нея, за да препозная себе си в женски образ. Същия човек... За малко, чакай, че тук тръгна малко. Извинявайте, аз трябва да се подготвя. Не бях подготвен за подобно нещо изказване, но това в женски образ, моля ти се, нека да все пак да подготвя. Добре. Прости ме, Господи, тук... Добре, ще го кажа по-разбираемо. Да, ако обичаш. Това, с което аз се занимавам 13 години, видях човекът, който го прави същото, само че на различно разстояние от мен. Добре, значи това не е било нужно. Добре, явно не е уточнено. И аз разбрах, че каузата, за която тя се бори, се препокрива с моята кауза, само че на местно ниво. Добре, това е чудесно. Но, госпожа Григорова, нещо много важно. Говорим си чудесни идеи, говорите страхотно, нали, напоително, както се казва, Вазов е казва и семето, чудно падаше в сърцата, дано порасне бързо за бюджетова богата. Обаче не ви ли притеснява толкова години в този народ? Лъган. Доведоха го почти, казват, до просеш като як. Това се личи от днешните данни за евентуалната избирателна активност, която непрекъснато пада. На вас ви трябва сериозна маса от хора и то не от тези твърди ядра, на които разчитат големите политически формации вече, които имат всичко, нека така да го наречем. Имат сигурни ядра, някои имат кеш в туруби, нали? Други в чекмеджи. Всичко е възможно, нали? Обаче трябва да ви те, които са отвратени, те, които са негласуващи вече. А за това ви трябва по места да имате структури, които да работят. Колкото и да сте красива, колкото и да сте така чудесно говореща, колкото и да се разкъсвате, няма 100 Вани Григорова. Има една. Не може да минете. Само в Стара Загора са 256 общини. Те думи, дето ги казвате, 256, как се казваше, избирателни секции. Да. Те трябва да се чуят. А това е само Стара Загора. Затова ви казвам, значи, вие тая коалиция, хората разпознават вас. В Северна България разпознават Мая Манолова. Кадиев го разпознават, но някак си те са политически фигури, приели. Вас ви харесва, защото точно не сте, както казахте, изпидепсен политик. Аз го казах. Да. Аз се използвам да обучавам така от някои по-такива думички хората, които гледат. Ето, какво следва от тук нататък? Много е важно това. Да, защото аз не знам доколко сте наблюдавали местните избори в София. И тогава казах, че най-големият ни проблем, най-големият ни враг и опонент е апатията.
Защото хората, когато са обезверени от политическо лицемерие, от изпедерцани политици, от такива, които веднъж отиват и се подписват в подписката за защита на комплекса Марица изток, а 6 месеца по-късно във властта вече залагат изисквания в плана за възстановяване и устойчивост, които буквално убиват, зачерпват комплекса, няма как да им се сърдим. От друга страна, тук не става въпрос за сърдене. Тук става въпрос за това, че те, ако си стоят в къщи, няма как да надвият нито корпоративния вод, нито купения вод, нито вода на твърдите ядра, които ще гласуват за ГЕРБ, ДПС и там, който се сетим друг от тези, които управляват дълго, няма как да им се противопоставят, няма как да ги надвият. И в същото време, ако вие вкарате, да кажем, не може да вкарате веднага 120 депутата, ще вкарате, да кажем, да даде Господ 11, 15, 20. Вие знаете, политиката няма вечни приятели и вечни врагове, има само вечни интереси. В един момент вашия интерес, за да бъде разпознат, да бъде приет от другите и задоволен поне до някъде, значи на вас ви трябват приятели. Трябват приятели, трябват съмишленици, трябват структури. Да, точно това. Да, още след местните избори бях решила, че в момента, в който се оттърся от всичко това, което ми се случи, нямате никакво съмнение, че цялата помия, която се излива, оставя отпечатък. Аз мятах, че ще са ми нужни 2 седмици, за да мога вече с чист разум и вече върнала форма да започна да правя това, което трябва, а именно структури и да мога да събирам съмишленици. Трябваха ми 2 месеца. Не стана за 2 седмици. Така че след тези избори, в момента в който мине тази лудница, тъй като за 2 месеца ние трябваше да направим коалиция, да се структурираме, да говорим с стотици хора, буквално в цялата страна, за да можем да подберем възможно най-добрата сплав от експерти и хора, които се занимавали с обществени проблеми, защото това, което се случи в София, беше избран кмет-милионер, който никога не се е ангажирал с обществени проблеми, определено не е най-добрата формула. Именно за това тук работим и с господин Йордан Йорданов, който има опит в това. В момента, в който свършат изборите, влезем в Народното събрание, надявам се с възможно най-голяма група, ние ще търсим хора по места, вече имаме такива в някои градове, разбира се, за да може да събираме съмишленици. Защото да чакаш в последния 1 месец пред изборна кампания, да се срещнеш с хората, да им обясниш твоите приоритети, да чуеш техните въпроси и да им дадеш отговор, определено не става толкова бързо или поне не става по възможно най-ефективния начин. Данчо, познаваме се с тебе вече 13 години, много битки сме водили, имали сме загуби, имали сме и победи. Той като вас, той също катери стълбичката от самото начало, от най-долното стъпало е вървял. Не мога да ви кажа, той е противоречива личност, бих казал. 50% го обичат, 50% не го харесват, но така е със всеки. Вие не мислете, че всички ви обичат. Може ли нещо да допълня в тази връзка, която казвате за 50 на 50? Аз бях член на БСП от 2008 до 2013 година. Тогава имаше един човек в районния съвет, който беше добре с всички. Той нямаше врагове, но нямаше и огнени приятели. Това е, да си безличен, е възможно най-печелившото. Защото когато има 2 лагера, които защитават различни позиции и трябва да изберат един човек, те винаги избират компромисния. Този, който е безличен. Този, който не е влизал в конфликт с никой, но той не е влизал в конфликт с никой, защото никога не е защитавал никого яростно. Той няма ясни позиции. Така че това, че аз не съм обичана от всички, е чудесно. Това означава, че защитавам определени групи яростно, за това си създавам и врагове. На времето в Англия, когато учих, имахме страхотен преподавател по политическо въздействие, който казваше, всеки политик трябва да си избере враг.
Естествено. Така че, колкото повече ви избират за враг, толкова Нали знаем какво повече. е партия? Между другото, това твърдение, ние сме защитници на интересите на всички, е толкова погрешно и категорично невярно. Партия проистича от парт. Означава защитаваш част от обществото. Когато защитаваш част от обществото, очевидно не защитаваш друга част от обществото. Така че е нормално да има противоречия, сблъсъци. Надявам се обаче те да са по-скоро принципни, защото, както казах и сега, в този разговор те в момента не са принципни, те са личностни. Данчо, бях започнал, извинявай да си кажа въпроса. Познавам те от 10 години. Правили сме и аз с тебе, и ти самичък много кухни за бедни хранихме, ти организираше събиране пари за хора в нужда, ги кара на... Къде беше там? Северна България. Какво ли не си правил? И в същото време, не е тайна за всички, успял си, върви ти, нали, бизнеса. Не се притесняваш дали да сложиш на масата хляб и салам канчия или, нали, сирене от 12 лева. За какво ти е тая пуста политика? Сериозно, опитваш се вече няколко години. За какво ти е тая пуста политика? Ето, знаеш, аз съм... Не съм политик. Не политич. Ти много добре знаеш, че ние с тебе, както сме обичани, така сме недолюбвани, било то от преса, било то от политиците, от управляващи и така нататък. Но това нещо, с което се накърбих преди 13 години да работя, е точно това, което казва Ваня за определена група хора. За онези хора, които понякога нямат възможност даже да стигнат до кабинета на някого. По този път много врагове ми станаха приятели и много приятели ми станаха врагове. Но аз съм доволен, като се движа по улиците, виждам, че броя на усмихващите хора към мен са повече, отколкото на мразещите. Изучи се и ти да говориш. Не, това е истината. Няма начин как да не кажеш истината на хората, защото ако ти ги излъжиш, да, политиците ние знаем, че повече лъжат и колкото повече лъжат и повтаряте на лъжа, хората не вярват. Но когато имат проблеми, те вярват на този, който им помага и който се опитва да ги решава. Аз съм решил, че ще стана политик, защото съм разбрал, че онова, което правя на местно ниво, не стига до голяма група от хора. И истинското, което може да бъде променено, може да стане само горе, на жълтите повета, в парламента, с промяна на закони, с намиране на съмишленици, които в даден момент ще подкрепят твоята идея или това, за което се бориш. Трябва да кажа, госпожа Григорова, съвсем честно, по-човешки. С него сме от 13 години постоянно заедно. Странно, че не сме се скарвали до сега, защото аз съм много чепат характер, той е още по-зле. Но това е единственият човек, който аз не го харесвам, защото той може да работи всичко. Той не се притеснява какво ще прави. Дали ще чисти тоалетни, дали ще продава кътми, специално подчертавам кътми, дали... всичко. И обикновено жена ми, като нещо има за свършване за вкъщи, защото тя, като каже нещо, трябва да се свърши и аз казвам и добре. И тя обикновено го върши вкъщи, тя, нали, върши нещата. Или ако е нещо по-голямо, викам, ми обади се да дойдат, нали, ще го... Така. И винаги го дава за пример. И Йордан сега, ако беше какво такова. Ненавиждам го заради това, но си пазя добрите отношения. Но сега сте коалиция. Това ми е много интересен въпрос и няма как да не го задам. Озряхте ли вече за политически субект? Категорично. Трябва да има формация, в която аз го говоря това и наистина го вярвам и когато имам възможност, наистина ще го направя. Смятам, че работещите трябва да вземат нещата в свои ръце. Няма друга формация, която да е поставила като основна своя цел защитата на
на работещите хора. Някои флиртуват с социално слабите. Всички флиртуват с социално Не слабите. всички. Някои съвсем цинично казват, той след като не се е преборил, значи не заслужава да живее добре. Всичко е въпрос на това колко усилия ти си вложил. Те значи не искат да работят, те са мързеливи, те са глупави, има и такива формации. Но до сега нито една партия, опасявам се, въпреки че има цяла палитра от леви формации, нито една партия не си е поставила в основата защитата на работещите български хора, които могат да са както заетите в предприятията, така и тези, които са самонаети, така и малките семейни фирми. Защото малката семейна фирма има същите тегуби, каквито има и работещия човек на трудовия. За моите уши пак започва да звучи леко еретично. Значи, вие ще се грижите за всички работещи, а за нас, които не искаме да работим, кой ще се грижи? За вас тези, които обвиняват, мързеливи сте, лоши сте, наистина са мързеливи. Данчо, това е много хубав край, но все пак и на тебе ще ти дам. Кажи нещо за край на интервюто, деца вика. Ти винаги искаш последната дума. Моята дума винаги е тежала на мястото си. Затова е последната дума. Най-важното за всички хора в България, които искат да останат в България, онези, които искат да имат бъдеще, които искат да има някаква промяна, но не като тази, която виждахме до сега, ще направя препоръка на 9 юни да излезат и да дадат своя глас. Искам всички онези, които са ангажирани с толкова сложни занимания, като риболов, пиенето на кафе и така нататък, да отделят едни 10 минути да отидат и да пуснат своя вод, независимо за кого ще бъдат. Нали? Важното е да гласуват, за да може след изборите да не почвам отново да чета едно и също нещо в интернет, как всички са били лоши, как този бил виновен и така нататък. Ние трябва да участваме във всичко в тая държава. Добре. Не участваме ли? Добре. Благодаря ви на двамата, уважаеми приятели, неприятели и всички останали. Какво да ви кажа? Може би... Не съм в кондиция, щом Ваня Григорова успя да ме надговори. Нали, това не е често срещано явление. Забелязвате и Йордан колко е качил нивото. Той вече не говори като местен лидер, говори глобално. Хубаво е, че така се променят. Йордан ми е близък приятел. Ваня Григорова я харесвам от доста време, но аз съм аполитичен и мога само да казвам за идеите. Помислете над тях. На 9 е тежък избор. Слава Богу, все още не е фатален, но е много тежък. Затова Йордан правилно ви каза. Само гласуването на 9 ще гарантира, че те, които до сега са ви управили, нека да го кажем, тези, които са ви обещали промяна, тези, които имат твърди ядра, торби с кеш и всичко останало, тогава техните гласове няма да имат вече толкова голяма тежест. Затова мислете на 9. В края на краищата мислите за себе си, за семейството си, за децата си. Аз вече съм го измислил. Така че, баш ред. Благодаря ви и до следващия път.